телевизионната кула Войнягово. Кале крепост имало на това място. А да тим да потърсим да видим какво е останало, като са я построили. Разръчкали са крепостта. Тук ли каза момчето, което поддържа кулата, че имало тука. Да видим какво има. Едно къде са провремя сега през този гасталак. И манярски ями се виждат. Много дъсто е. Зидови, каза се виждало. Дълж намерим зидови. Да, ето ги. Само, че не се забелязват от тревата. Ето кай надигнато има зид. Ето така пред мене. Терена за равнен. Манярския майер, това един зид. Той ще е бил без суха да зидали. Без хоросан ще е бил зида. Ето го, срещу мене. Ето го, не вървя, съм стъпил точно на него. Стига до мен и продължава. И е опасвал немалък периметър. Значи от тукато до кулата някъде са порядъка на около 10-15 метра, ако е опасвал. Цялото диаметърът му сигурно е към 30 метра или 40. Целият връх. Върхът е на конус. Няма хоросална. Виждате. На север. Не на север. На запад. Запад-исток. Някакво помещение има от къде, някаква сграда. Забелязват са зидови, зидовите са под насип. Ето ги каманака. Сега ето като е някъде още. Те честват. Терена е заредена. Ами това е останало. Да, ми върви на полукрак. Трудно се вижда. Мало някога. Вероятно е сгради имало. Няма намерение повече да ходя на татък. В този касталак е невъзможно. На този връх е имало крепост някога. Крепостта Войняговско кале се казва. В момента съм до седловината между два еднакви върха. Това е пътя. Ето го другия. Малко по-нисък е. Може да е имало и тракийско сетилище.
Войняговско кале. Колкото е странно, асфалт има. Но тук надолу е някъде около километър и половина, два извършва. И е черен път. Останали са горе зидови под насип. И е разрушена крепостта, понеже има ретранслатори. В гората са и обрасло с капинаци, тръни. Намерих на две места зидови и от сграда, и от една сграда.